Здравейте всички от Мъглета, аз съм Кобра 250 и днеска по-скоро Procure 1906 и днеска ще... 5 диаманта! 5 диаманта! Не се бъзикам! Ще ти покажа после като ги държа. Имам 5 диаманта! Ще направим ли мечове? Ще си правим ли викам мечове? Мечове! А, те така ли са взимали? А, ще ме уби. Оф, начи туника. Ей там. Ще погне. Почваме. Сори, измъквам се. Бягай, беги. Ще се срещнем пак на спаун. Знаеш какво ще направя? Сега от тук ще го гледам. То смахна ли се от спаун? Или те уби? Махна ли се? Окей, сега имаш ли пръчки? Или дърво някакво? Трябват ни пръчки и крафтинг тейбъл. Има крафтинг тейбъл на спауна. Пръчки. Имам 5 дъма. Ще остана с едно дъма. Имаш ли? Извинявай, че те биях. Айде, дай ми голден епълка, видна, ще те убия. А те. Аз дах ли ти наградник? Сега трябва да търсим честове. Аз знам Къде? То мап е много смотано. Добре, ама ако има пръчки, ще ми дадеш една, нали? Една ще ми дадеш. Като намериш пръчки. Добре, аре за всеки случай. 2 само ти давам, за меч колкото. На. Аз останах с 3. Чест! Намерих чест. Има диниве, чай да чупим. Чай, сега ще ги щупа и 4-те. 2 ще са за теб. Добре. Ти колко имаш? Колко дини имаш? 13 и аз. Аз също. Чест. Видях още един. Има точно 2 пръчки. Тук аз вече го обрах, ще се смена обаче и наградника. Има един меч. 2 меча дървени. Аре да ти дам единия дървен като заре. Още един чест тук бе намерих. Оле, петайран. Петайран ще се направя каска, бате. Добре, аре, ще ти дам 2 арен. Не, няма ти дам. Изчакай, има. Видя ли ма? Следвай ма. Къде е сега спаун? Чакай, на минимапа си го видях спауна. Отиваме да си... Ау! Знам, що ме удари. Уоу, как джампа само. Не. Ще се направя аз една каска. Наградник имаш ли? На ти наградник. Бутушки, на. На ти бутушки. Плъзгащи си. Тя плъзга, ще се плъзга. Сега, моментът на истината. Той си прави една каска. Чай се направя за себе си един меч първо и ще... О, да, кой остана с един диамант? На ти пръчка. Взели се? Окей. О, виж ма каква каска си имам. Имаш ли? Мерси за храната.
Тук има ли нещо? А, значи такова. Виж, ето, вземи си наградника. По-хубав е. Каква? Какво ти дам? Шапка. Зеля. Окей, останахме с един диамант. Това поне е добре, можем се направим лопата. Ау, бъгна ма! Хуе, то си идва. Хуе, засичам го на минимапа е. Идва. Скри се. Ай, тук е суша. И няма да се ударим, ей тук. Shift. Сега той идва. Справя. Сега е справя. Значи. Идва. Shift-вай. Той идва. Идва. На минимапа е. Точно. Като погледа натам, точно. Идва. Ти виждаш ли го някъде? Точно над нас е качили. Къде е? Ето го, ей там е. Виждаш ли го? Той си има хубави брони. Видя ли го? Мълчи, ще те забележи. Идва и тук. Идва ли? Идва ли нещо или? Аре да излезем и двамата го бием. Искаш ли? Аре. Ще издадем голдънките. Не, добре, ще се изям поне. Ето го, видяна. Нищо не може да спре. Истината, нищо не може да спре истината. Добре, почвай го, аз имам легендарката. Аз имам нагръдник, това е нагръдник. Аз имам меч. Хуе, умри ти, куче мръсен. Майка му да е бат. Бале, то си много добър със стрелите, аз съм на 2 сърчица. Виж сега какво ще го правя. Ти го уби. Окей, значи аз слагам едни панталонки. Какво ти липсва? Нещо липсва ли ти на теб? Панталонки липсват ли ти? Панталонки нямам, сори. Ама имам лък. Не, наистина нямам панталонки, за себе си. Значи, стикове. Нещо. Виж сега, един скромен подарък. Турбо скромен. Пази си го естествено. Знаеш ли? Чакай. Съга лист. Това знаеш какво? Чакай малко. Това значи, че трябва сега да се бием. 3. Не дей сега. Какво ще правим сега? Чакай, спри. Мангалин тъп, ще затвора. Добре. И това беше от нас, хора. Чао!